продължаваме темата. Добър вечер отново с Меглена Русинова, председателка на управителния съвет на Българската фотоволтаична асоциация. Предполагам, че и колегите ви от вятърните възобновяеми източници са на същото мнение, защото като гръм от ясно небе дойде тази новина за такса от 20% или не съвсем. Май имаше един проект закон, който предвиждаше нещо подобно. Да бъдат златната кокошка на ВЕИ производството да бъде добре остригана. За съжаление, приетото вчера късно вечерта решение на Комисията по бюджет и финанси в Българския парламент беше изненадващо за целия сектор, защото то беше прието без липса на какъвто и да е диалог с инвеститорите. И в разрез с всички обещания, които до този момент те поемаха при срещите си с нас, а именно каквито и да е мерки, да бъдат предварително обсъждани, да бъдат правени оценки на въздействието на тези мерки върху инвестиционния климат. Да. Това е много важно обаче и с оглед на факта, че реално българското правителство няма ясна стратегия за развитието на енергетиката. И когато нямаш ясна стратегия за развитието на един от най-важните сектори в българската икономика, а приемаш мерки на парче, на тъмно, под масата, незнайно как, в последния момент, без обсъждане с инвеститорите, без обсъждане с браншовите организации, без обсъждане с заинтересованите страни, тогава това означава, че има нещо наистина, което не е доизказано. И убедени сме, че недоизказането именно скритите лобистки интереси за това предложение. Нека да разделим на две, защото много пластове са. Това управляващо мнозинство и правителството Орешарски постоянно повтарят. Ние искаме да дадем глътка въздух на бизнеса, ние искаме да доведем инвеститори, ние искаме да тръгне икономиката. И в същото време ви посичат с едни 20% с нощи по тъмна доба. Значи, какъв политически знак? Вие казахте, че ще се оплачете в Брюксел, в Европейската комисия, обаче инвеститорите няма нужда. Те гледат новините. Reuters го съобщи днес. Ние като бизнес организация разчитаме сигналите към бизнеса. Политическите сигнали най-вероятно ще ги оценят съответните политически институции и представители. Важен знак, който беше изпратен вчера от некоя да е комисия, Комисията по бюджет и финанси в Българския парламент, беше, че България затваря плътно вратата си за инвеститорите. Ако Българския парламент приеме предложението на парламентарната група на Атака, което вчера беше прието от Комисията по бюджет и финанси, бързо, натъмно, без дебат. Кой е гласувал в комисията? По наша информация са гласували 10 народни представители за. Имало трима въздържали БСП, се. ДПС. Мисля, че са подкрепени от страна на депутатите от ДПС, БСП и Атака. За депутатите от ГЕРБ по-скоро мисля, че са се въздържали. Важно обаче е начина, по който се взима решение. Това показва един лош стил, в който се подхвърля определено решение от страна на парламентарната група на Атака, което е силно противоречие с европейските регламенти, с българското законодателство, с българската конституция. И така като зад удобния гръб на Атака, другите политически партии само гласуват и без да поемат конкретна политическа още отговорност. Още по-лошото е, че това се повторя за втори път. Защото точно след така продължаването на мораториума върху забраната за продажба на земята, това се повторя. Точно така. И последиците ще бъдат катастрофални. Ако това решение бъде гласувано и от българския парламент, те ще бъдат катастрофални не само защото ще се национализира частния капитал на инвеститорите в слънчеви и вятърни централи, защо но ще бъдат катастрофални. Само 20%. Да, ще кажа защо ние мислиме, че реално това е национализация, но ще бъдат катастрофални последиците за целия инвестиционен климат в страната. Това означава България да затвори вратата за нови инвестиции. Това означава липса на развитие в българската икономика, а всяко една подобна политика води в крайна сметка до по-голяма бедност и мизерия за хората, всички ние, които живеем в нашата страна. Дори не е ли нещо по-лошо, че едни инвеститори от едно правителство са поканени в продължение на доста години, не само правителство на ГЕРБ, но и преди това. ВЕИ, закона за възобновяемата енергия, беше приет от бившата тройна коалиция.
и след това беше приложено от ГЕРБ и сега става тази национализация. Всъщност, България каза, вие винаги рискувате да влезете в един инвестиционен капан. Именно. Посланието към всички инвеститори от страна на България, на българската държава, на българското правителство е, че тук не е добро място. Това не е стабилно място за вашите инвестиции. Какъв е аргумента на правителството в полза на лозунгите, които издига, че привлича нови инвеститори или търси нови инвеститори? Напротив, всяка една крачка, която разбива бизнес средата, реално е крачка против интересите на всички нас, българските граждани. Защо казваме, че това е национализация? Защото нашият сектор, ВЕИ сектора, системно е подлаган на незаконни и репресивни действия. На първо място това беше през миналата година, при предишното управление, налагането на незаконната цена за достъп от 40%. В продължение на една година на нас ни се отнемаха 40% от приходите. Преструктурирахме всички кредити, които само към български банки са над 2 милиарда и 300 милиона евро. Това исках да ви попитам. Има ли опасност за стабилността на банковата система? Надявам се, че банковата асоциация, както и съответно представителите на българските банки, които са финансирали проекти в слънчеви и вятърни централи, ще могат по-точно да направят оценка на този риск. Но фактите са такива. 2 милиарда и 300 милиона са кредитите от български банки. В случай, че тези проекти фалират, всеки един от нас може да си отговори на въпроса има ли риск за банковата система. Разбрах ви. Останалата част от инвестициите в сектора, а те са 4 милиарда евро за последните 4 години, са финансирани от големи международни финансови институции, от най-големите световни международни финансови институции. Това са Европейската банка за възстановяване и развитие, Световната банка, Корейската банка за развитие, Японската банка за развитие, Китайската банка за развитие. Това са международните финансови институции, в които правителствата от целия свят се борят, за да получат инвестиции в собствените си държави, във всеки един сектор от икономиката. Ако ние сега с решение на българския парламент фалираме проектите, които финансират тези банки, ясно, какви е други инвестиции искаме в други сектори? Всичко на е абсолютно економика. Ясно, госпожо Русинова. Обаче ме интересува защо твърдите. Всъщност, вие наистина ли сте златната кокошка на енергетиката? И сега като искат да вземат тази такса, да забележим не данък, а такса, която ще отива в Националната електрическа компания, и какво министъра ще каже, от 1 януари намаляваме цената на тока с 5%, защото това са 5% от вас, другите 15, кой знае къде ще потънат. Господин Дремджиев, вие сте един от най-опитните български журналисти. Когато винаги, когато последователно политиците говорят срещу конкретен сектор, който е с най-чисти договори, имате или най-прозрачни, така, добре, именно ВЕИ сектора. Ангели ли сте? Няма. Нали? Защото приехте таксата достъп до мрежата и това създава впечатлението, че имате такъв голям марш, че може още да се подстрижа. Цената за достъп ние не сме приели. Ние плащахме една година, но за да я плащаме, се наложи да преструктурираме кредитите си, като ги предоговорим с едни големи плащания, буферни плащания в края на периодите. Голяма част от нас финансираха със собствени средства или със средства от други бизнеси, които развиват плащането на тази цена за достъп. Още по-тежък е случая за големите централи, които са присъединени на НЕК и на които НЕК дължи плащания от месец юни. Или от една страна НЕК не плаща задълженията, които има за произведена електрическа енергия от зелените централи, а от друга страна зелените централи са длъжни да плащат 40% цена за достъп. Има ли който и да е бизнес, да в която и да е държава да издържи на подобни дискриминационни санкции? Разбирам гневът ви. Дали е възможно тези 20% да е калкулирано следващото понижение, което ще бъде използвано пропагандно на цената на тока? Пропагандата в икономиката винаги води до катастрофа. А катастрофата в икономиката винаги се плаща от гражданите. Затова препоръчваме, когато българският министър на икономиката и енергетиката прави изявления, той да стои за тези изявления с конкретни изчисления и анализи. До момента ние не сме видяли нито един анализ, нито едно изчисление, нито една оценка за въздействието върху бизнеса и инвестиционния климат, за каквото и да е предложение, свързано с
действия спрямо сектора енергетика. Ние не виждаме никаква стратегия, ние виждаме само палиативни действия, които не решават проблеми, а прехвърлят проблемите от болната глава на здравата, като имам предвид болната, това е държавната енергетика, която е силно задлъжняла. Само преди два дни имаше форум, на който стана ясно, че държавните дружества в енергетиката са задлъжняли с над 4 милиарда лева. И никой не отваря тази страна. Да. Никой не казва за тази неефективност. Много е удобно, когато имаш един голям, силен инвестиционен сектор с над 2000 фирми. Това представлява вятърните и слънчевите централи. Ти да го фалираш и впоследствие да на популистки на негов гръб да се опиташ да обясниш на българските граждани, че това е свързано с цената на тока. Убедена съм, че голяма част от нашите съграждани си дават много ясна сметка, когато се опитват с популистки лозунги да прекриват всъщност корупционни схеми, лобистки схеми. Най-тъжното в случая е, че с това, ако българският парламент приеме това решение, едната страна е фалита, другата страна е лошия инвестиционен климат. Но като че ли най-тежката страна е, че България ще избере пътя на старото статукво и на зависимостите от средата на миналия век. Много ви благодаря. Предупреждение на Меглена Русинова, председателка на управителния съвет на Българската фотоволтаична асоциация.